Здравейте, уважаеми българи! Вие гледате седмичното обзорно предаване Студио Атака. Днес ще ви говоря за лицемерието. Лицемерието в политиката, лицемерието в това, което наричаме политически елит, демагогията, която се оказа истинска втора природа на партия ГЕРБ. Оказа се, че ГЕРБ не може да управлява без измама, без лицемерие, без демагогия. Уви, това е факта. Това е, което констатираме със всеки ден, който минава зад нас. Ние го констатирахме 2 години като политическа сила, която по един абсолютно добронамерен начин се опита да даде възможност на ГЕРБ да управлява добре в полза на България и българския народ. Оказва се, че в партия ГЕРБ е създадена с цел измама и създадена с цел да управлява, мамейки, демагогствайки. През седмицата се случи едно събитие, което беше наречено тържествена клетва на президента Плевнелиев. Какво стана в този ден, който Плевнелиев и неговата вице-президентка трябваше да се закълнат пред Народното събрание? Вие си спомняте, уважаеми българи, че когато изборите минаха на самия следващ ден, в изборната нощ и следващите дни, много политически сили казаха, че тези избори са фалшифицирани, че те са невероятно фалшифицирани, че това не се е случвало никога в целия преход от 20 години, от 90-та година до тук. Имаше силни думи още преди изборите. Някои предупреждаваха още тогава, че това ще бъдат фалшифицирани избори. Цитирам ви, чета ви пред мен изказвания на Мартин Димитров, който казва на 4 септември 2011 година: очаквам най-големите фалшификации на предстоящите избори. Аз очаквам, казва той, най-големите фалшификации в новата българска история да се случат сега. Призовавам всички партии да бъдат много внимателни. Това са думи на лидера на СДС Мартин Димитров. Същото нещо го казва Сергей Станишев. ГЕРБ готвят мащабни фалшификации за изборите. Същото нещо го казват и представителите на ДПС. По време на самите избори, а и веднага след тях, БСП започнаха да говорят за касиране на изборите. Не само започнаха. Направи се един списък от депутати, които да сезират Конституционния съд. Ние, представителите на Атака, бяхме в този списък, тъй като първи казахме, че тези избори са фалшиви, че те трябва да бъдат касирани и че бюлетините, протоколите трябва да се преброят един по един, за да се установят фалшификациите. БСП искаха касиране на изборите във Варна, в София. В един момент седнаха да се дават дали да атакуват президентския вод в цялата страна. Бяха уведомени институции в Брюксел. Организацията за сигурност и сътрудничество на Европа се изказа и каза, че има много сериозни нарушения. И всичко това Борис Марков, цитирам още един цитат, понеже съм събрал тук пред себе си различни цитати. Борис Марков, който е председател на изборния щаб на Съюза на демократичните сили, казва, че иска касиране на изборите в много градове и че тези избори бяха фалшифицирани. Тоест, освен Атака, още СДС, Сините, БСП, ДПС, а и РЗС, чухме гласове по време на изборите, че има много фалшификации. Тези политически сили, не говорим вече за извънпарламентарните, като ВМРО, които също се присъединиха към тия протести за фалшификация на изборите, всички тези политически сили бяха единодушни, че в България се е случила най-голямата подмяна на вота на народа. Най-голямата от целия преход. Какво стана обаче в четвъртък, когато Росен Плевнелиев и Маргарита Попова дойдоха в българския парламент, за да положат клетва и Плевнелиев произнесе едно дълго, скучно, за това пък пълно с клишета слово, през което, уважаеми българи, както вече сте уведомени през телевизия Алфа, разбира се, защото от другите телевизии много трудно може да научите истината, представителите на Атака в парламента протестирахме срещу измамата с изборите, протестирахме срещу това, че всъщност ни предлагат един президент избран с измама. Това пишеше на нашите плакати, протестни плакати. Плевнелиев избран с измама. Избран в кавички, защото ние не приемаме този избор. Нека да видим сега кадри на телевизия Алфа, с които се показва този протест, така както протече той в парламента.
Ние станахме от банките, ние представителите на парламентарната група на Атака, станахме, държахме тези протестни плакати мълчаливо. Искам веднага да ви уточня, че това са форми на протест, които се прилагат във всички европейски парламенти, в самия Европейски парламент. Те са много често явление. Там редовно има групи или отделни депутати, които протестират по някакъв начин срещу нещо. И това е общо прията европейска практика. Това го казвам като предварителен и изобщо като възможен отговор на всички спекулации, които бяха направени, включително от журналисти, с въпросчето дали не се излагаме пред чужденците. Напротив, точно пред чужденците показваме, че всъщност ние държим на истината. Ние, представителите на Атака, единствени. За съжаление, останалите политически сили осъдиха този протест. Нека да покажем обаче как БНТ и БТВ го цензурираха, защото това са кадри от Атака и от Алфа и в тях ясно се вижда как представителите на Атака дигаме протестни плакати. Това обаче не се виждаше в кадрите на БНТ и БТВ. Нека да видим тези кадри, за да направим сравнение. Моля ви, колеги, имаме ли такива кадри с... Ако гледате Българска национална телевизия, канал 1 от държавната телевизия, BTV, нова телевизия, вие нямаше да разберете, че в пленарната зала е имало протест срещу измамата, с която е избран Плевнелиев. Тъй като кадрите на БНТ, държавната телевизия, която е длъжна с нашите пари, се издържа и е длъжна да ви представя това, което става, преди всичко, а после да коментира или анализира, нямаме кадър, в който да се виждат протестиращите протестиращите представители на Атака, ние бяхме изрязани от кадъра. Умело, майсторски. Ето това наричаме цензура в днешно време. Цензура на телевизиите, които би трябвало да покажат абсолютно всички гледни точки. Само че гледната точка на Атака не е приятна за управляващите. Това е ясно, това го разбираме. Но защо медиите, които са длъжни към обществото, проявяват цензура в България? Ето затова трябва да съществува телевизия Алфа, затова трябва да съществува вестник Атака, затова трябва да съществуват медии, които да покажат и тази гледна точка. А тази гледна точка е основната гледна точка на хората в България, на народа всъщност, защото милиони българи са убедени, че Плевнелиев беше избран с измама, че това не е истинския президент, че този човек не само не става за президент, но и беше наложен с една огромна фалшификация и че ако така вървят нещата, ние няма никакъв смисъл да отиваме на парламентарни избори, защото те ще бъдат още по-грубо и брутално фалшифицирани. Най-лошото обаче е, че към протеста на Атака не се присъединиха тези, които преди малко ви цитирах и които уж се възмущаваха от фалшифицираните избори. Мартин Димитров, БСП, ДПС включително. Нещо повече. След нашия протест те се изказвали пред медиите и се казвали, че това е недопустимо, лошо, тази проява на Атака не е приемлива. Даже Лютви Местан я нарича национален нихилизъм. Представете ли си каква перверзия? Представителя на антиконституционната турска партия, етническа ДПС, говори за национален нихилизъм. Тези, които прилагат националния нихилизъм и го направиха политическа практика, ДПС, днес говорят, че Атака проявила национален нихилизъм, издигайки плакати с протест срещу измамата. Самия Лютви Местан, ако не се лъжа, беше за касиране. Той сезира Конституционен съд. Значи, кога е прав, кога лъже и кога е демагог? Преценете сами. Когато ти оспорваш едни избори, не можеш да се възмущаваш от това, че срещу тях има протест. Това означава, че си ги оспорвал наушким, не истински. Ти си ги оспорвал така, колкото да се чуе за очи. А всъщност, ти си съгласен с измамата. Сега, тази седмица, деня в който сега показахме в пленарната зала, която беше препълнена, балконите бяха препълнени с дипломати, с бивши президенти, бивши, всякакви бивши. Между другото, там на тези балкони видях страшно много престъпници, виновни за криминалния преход на България. Всички те се бяха издокарали, костюмирали и дошли да легитимират, да узаконят една измама.
наречена президента Плевнелиев. Вие сте наясно, драги българи, че Атака не може да се примири с измамата. Колкото и да се нанасят удари срещу нас, колкото и да ме сплашват, колкото и да се мъчат да объркат всичко това, което правя, да ме блокират, да ме спират, няма как да се примиря с измамата и винаги ще я посочвам така, както съм го правил до сега. Искам да ви обърна внимание, уважаеми българи, че тази неделя в това предаване вече имаме възможност да включваме пряко зрители. Ефирни телефони, които се изписват на екрана, ще ги видите и ще имате възможност да се обаждате, за да си говорим директно. Това ще стане след малко. Преди това искам да ви представя госта си тази неделя в студиото. Това е Илиян Тодоров, експерт към партия Атака, с който ще говорим след малко за това дали има алтернатива или няма алтернатива управлението на ГЕРБ. Вие сте чули много пъти, че Бойко Борисов казва, че няма друга алтернатива. Той и толкова. Тази политика, която той води, и толкова. Сега обаче ще ви докажем с факти, изчисления и математика, че не само има друга алтернатива, а има възможност реално доходите, пенсиите на българите да се повишат. Само че Бойко Борисов не иска да го направи. Атака иска и трябва да бъде направено така, че да имаме властта, за да покажем как точно ще стане. За това ще говорим след малко подробно с таблици и доказателства. Искам още малко да ви поговоря за лицемерието и демагогията, защото те се превърнаха наистина в политическа практика, в медийна практика и в ежедневие днес за българите, за обществото. Има опасност, уважаеми българи, ако не е Атака, ако не сме ние в парламента, има опасност. Цялата тази лустросана картина, която ни се представя, на уж съгласие, всъщност съгласие, защото и ГЕРБ, и ДПС, и БСП, и сините нямат нищо против измамата, се оказа. Те вече живеят с тази измама, те са я приели и те нямат нищо против да ни управлява човек избран с измама. Вместо да тропнат с юмрук по масата, вместо да кажат не, ние няма да приемем тези избори, както казват два Атака, те вече са примирени, те пожелават успех на новия президент, казват му как да управлява и очакват от него мъдри решения. Аз ви казвам, че не може да има мъдри решения, ако ти си тръгнал и си започнал кариерата си като измамник. Защото Росен Плевнелиев е измамник и той го знае много добре. Той знае много добре, че не е спечелил тези избори, че те бяха фалшифицирани, че хиляди протоколи бяха преправени, че самата говорителка на ЦИК, Негенцова, каза, че над 80% от протоколите се е наложило да ги преправят, защото не били редовни. Знаем много добре, че има 700 хиляди недействителни гласа, че има 400 хиляди българи, които не получиха възможност да гласуват. И въпреки това слага ръката на сърцето, папагалски повтаряйки американските президенти, и говори за светло бъдеще, европейско и българско, точно с лексиката на комсомолски секретар. Какъвто, прочем, Плевнелиев е бил, да ви кажа, защото този факт от неговата биография беше старателно скрит по време на цялата кампания. Росен Плевнелиев е бил щатен комсомолски секретар по времето на БКП в Благоевград. Така както Цецка Цачева пък е била щатен партиен секретар на БКП в Плевен. Някой ще каже голяма работа. Не е така, защото всеки детайл от биографията ти е важен. Както е важно, например, колко имота притежава Росен Плевнелиев, както е важно защо от публичните регистри вече са изтрити фирмите, в които той е участвал по време на така наречения преход. Защото по тези фирми и по дейността, която са вършили тези фирми, ще се окаже, че този човек е бил съучастник в доста далавери. Доста далавери, за които би трябвало да бъде разследван. Също така никой не се занима истински от медиите с неговите имоти в Гърция, в България. Ние ще се занимаем. И следващия брой, т.е. първия брой на вестник Атака като седмичник, в петъка, който идва, той ще бъде на пазара. Там вече вие ще прочетете, уважаеми българи, пригответе се, почаквайте този брой, защото там ще прочетете истината за Росен Плевнелиев. Неговите имоти, неговите далавери, неговите участия в бизнес, който при всички случаи не можем да наречем чист и прозрачен.
Всичко това в брой първи на седмичника, вече седмичник, вестник Атака в петък, тази седмица, която идва. Сега искам да включим телефони, за да чуем вашите мнения по въпроса за демагогията, лицемерието и влизането в длъжност на измамника Росен Плевнелиев. Нека да включим телефони, колеги от апаратната, да чуем обаждания, ако има такива, за да продължим нататък. Ще ми подавате сигнал, когато има обаждане, за да не губим време. Имаме ли? Така, очакваме вашите обаждане на телефоните, които се изписват. Вече имаме възможност за пряко включване на ефирни телефони, така че можете да се включвате, да говорим, да чуя ваши мнения, ваши въпроси към мен и събеседника ми в студиото Илиян Тодоров. Илиян Тодоров, както вече казах, е експерт на работа в партия Атака. Той е подготвил едно много сериозно изследване, с което доказва, чисто аритметично, че пенсиите в България могат да се вдигнат значително, ако обаче парите, българските пари, нашите ресурси не изтичат навън. Нещо, за което съм ви говорил много пъти. В България се прилага колониална политика. Прилагаха я предишните правителства, прилага я и това правителство. Много пъти съм говорил, че тази политика трябва да се прекрати и че всъщност ГЕРБ имаше тази задача да прекрати колониалната политика. Затова получи нашето доверие през 2009 година. За съжаление обаче, ГЕРБ не само не прекрати тази политика, а я задълбочи. Какво разбираме под колониална политика? Всички ресурси на България, всички възможности за генериране на печалба са в ръцете на чужди монополи. Те са били дадени при предишни правителства, но ГЕРБ можеше съвсем спокойно да прекрати тези договори. Договорите с ЕРП-тата, договорите с златодобивните фирми, договорите с всички тези монополисти, които на практика експлоатират печалбата на България. И то експлоатират огромни пари. Сега ще стане дума. Господин Тодоров, нека да минем към темата. Първо да кажем за какво става дума. Става дума за златодобивните компании, които оперират на територията на България. Канадската фирма Dundee Precious Metals, която чрез своята дъщерна фирма Челопеч Майнинг експлоатира рудник Челопеч, в който рудник Челопеч всъщност е най-голямата златна мина в Европа. Основните... Нека да покажем тези таблици, които имате пред себе си. Ако обичате, покажете. Основните елементи, които се извличат от мината в Челопеч, са злато, мед, сребро, цинк, железен сулфид и 12 стратегически метала, които 12 стратегически метала се използват в самолетостроенето, автомобилостроенето, медицината, военната промишленост. Тук са изброени елементите, които се добиват. Злато, мед, сребро, кобалт, цинк, железен сулфид. Това са стратегическите метали за производството на ядрени реактори. Просто неща, без които съвремието не може. Същата тази фирма, Челопеч Майнинг... Само секунда да прочета още 12. Моля да покажете таблицата. Таблицата да покажете, ако обичате. 12-те стратегически. Германия, Италия, телур, галий, селен, антимон, бисмут, никел, кадмий, индий, паладий, платина. 12 стратегически метала, които се използват, както казвате, в военната промишленост, в космическата промишленост, самолетостроене, авиостроене, просто всичко. Автомобилостроене, медицина, генетика, биохимика, всичко. Всичко това нещо се добива в момента. Всичко това в момента се добива от Dundee Precious в мината в Челопеч. И се изнася. Има ли контрол от страна на българската държава? Колко се изнася? Какво? От страна на българската държава няма никакъв контрол. Значи има контрол колкото толкова, че се изнасят някакви концентрати през пристанище Бургас. Нали, в 2 милиона тона руда. Но никой не знае вътре всъщност каква е концентрацията на злато, на сребро и на тези 12 стратегически материала. Никой не знае точната концентрация и всъщност какво губи държавата ни. А всичките тези неща, всичките тези ценни метали се изнасят в Намибия, в Африка.
Нека да покажем тук завода. Да, може да покажете завода в Намибия, който завод се казва Namibia Custom Smelters Company. Той е също собственик на Dundee Precious Metals. Там всъщност в този завод Dundee се нашата руда и си я използва, прави си златни кюлчета, сребърни кюлчета и така нататък. Всъщност цялата концентрация на ценни метали се обработва в този завод в Намибия. Искам да кажа, че по оценка на множество независими български учени, минни геолози и други специалисти, само за последните 8 години от държавата ни са изнесени ценни метали от страна на Dundee Precious в размер на 16 милиарда щатски долара. Вие си направете сметка това каква сума е и през цялото време, през всичките тези години да се говори нямаме пари за пенсии, нямаме пари за заплати, за образование. Вие си направете сметката дали наистина няма пари или просто тези пари под една или друга форма биват изпомпвани от държавата ни. А всъщност Дънди по какъв норматив, на каква база изнасят тези? Те имат концесия, концесионен договор. Те имат концесионен договор, да, в който концесионен договор той е скрит от обществото, реално погледнато още никой не го е показал на обществото. В медиите се говори, че концесионната такса е 1,5%. Вие си направете сметка за 16 милиарда долара, 1,5% колко е спечелила България от собствените си залежи на злато, сребро, цинк и така нататък, всичките други тези стратегически материали. Значи това е една лудост, това е едно безхаберие от страна на държавата, това е едно предателство от страна на държавата, всички тези правителства, които са били последните 20 години на власт. Да имаш ценни метали, които са собственост на народа. Те не са собственост нито на политиците, нито на олигарците, нито на който да било. Всички тези ценни метали, това е собственост на народа, на целия народ български. Тук само едно уточнение, една фактологическо да направим, че този договор беше сключен по времето на правителството на Иван Костов. Точно така. От неговия вице-премиер Александър Божков, останал в историята като мистер 10%. Това е един от криминалните, от престъпните договори, които Костовото правителство сключи. Само да припомним БГА Балкан, продаден за 150 хиляди долара, хиляди, не милиона. Нефтохим, продаден за жълти стотинки. Кремиковци за $1 и така нататък. И ето ви сега той концесионен договор, който между другото се замазваше и през годините доста малко се е говорило за него. Напоследък се вдигна шум, благодарение на ТАКА пак, разбира се, защото всички други партии си мълчат, незнаено защо, за тези десетки милиарди, които изтичат от България. А какво може да направи ГЕРБ? Нека да практически да ги разглеждаме нещата, защото аз съм говорил много пъти в парламента за тази златодобивна промишленост, за възможности, които дава. Как може ГЕРБ да върне тези огромни пари, които изтичат в България? Какъв е начинът? Начинът е да се развиват концесиите с златодобните компании, главно с Dundee Precious Metals, която всъщност в момента... Добре, но Бойко Борисов казва, това ще ни донесе неустойки, не може така. Как ще разваляме договор? Аз го съветвах да развали СРП-тата договор. То обаче казва, че това ще да ни наложи глоби, неустойки и въобще не можело така. Що да не може? В крайна сметка, това, че ще ни наложи глоби и неустойки, аз първо не знам, защото не съм виждал концесионния договор. Значи в същия този договор може да няма клаузи за неустойки и това просто да е за измиване на ръцете пред обществото. Да покажат договор и обществото да види има ли неустойки, ако се развали този договор, или няма неустойки. Обикновено практиката показва, че тези договори, тъй като те са откровено национално предателство, освен че ощетяват материално страната, разбира се, бошковци, костовци са си получили своята комисионна за това, но тези договори ощетяват България с милиарди, десетки милиарди. Обикновено те се правят така се пишат тия договори, че те са действително с клаузи, които са лоши за държавата и добри за концесионера. Това поголовно беше правилно така и с БТК, с ЕРП-та. Така че ако тръгнеш да го разваляш, наистина да стигнеш до съд и до неустойки. Но всяка държава би трябвало да бъде по-силна от която и да е фирма и да си гони правата, когато става дума за огромни пари. В случая България, разликата е, че България не си търси правата и не търси разваляне на тези договори, тъй като те са доказано ощетяващи. Електроразпределителните дружества доказано ощетяват страната и данъкоплатеца ни
И това беше абсолютно категорично изобличено с одитен доклад на ДКВР, Държавната комисия за водно и енергийно регулиране. Цитирали сме го много пъти, публикувахме го целия във вестник Атака от до. Резултат никакъв. Тоест, нарушенията, които се установяват, дават възможност едната страна на договорилите се да развали договора, защото той не се спазва от другата. ЧЕЗ, ЕВН, ЕОН доказано са извършили много нарушения на самия договор, там е приватизационен договор, и има достатъчно основание държавата да ги развали. Борисов обаче не иска, страхува се. По същия начин с Дънди Прешъс, или как е точното име на тая компания, стоят нещата. Има нарушение, няма държавен контрол, както казвате. Няма никакъв държавен контрол. Няма полза за България, напротив щети. И доколкото знам, се нарушават и трудовоправни отношения, екологични, разбира се, замърсява се околната среда с цинк, арсен и така нататък. Но да кажем и нещо друго. Към настоящата дата Dundee Precious Metals изнася от страната ни всяка година около 10 тона злато и 12 стратегически ценни метала. Това по сметка на български учени от БАН, професор Гергилчев и други минни геолози, които са в час, знаят за какво става въпрос. Всичко това са го пресметнали, че държавата ни губи по 3 милиарда лева всяка година. 3 милиарда лева всяка година се изнасят от Dundee Precious извън страната ни. Пари, които реално можеха да отидат в един пенсионен фонд и така по този начин да се повдигне жизнения стандарт на пенсионерите, които в крайна сметка се оказа, че са една от най-страдалите групи през този криминален преход. Но те не мислят за тях явно. Как би се отразило това с точни изчисления? Ако тези пари остават в България, ако влизат наистина в пенсионен фонд и водят до повишаване на доходите, как точно би се отразило? Може ли да покажем таблицата с изчисленията? Да, значи от сайта на Dundee Precious Metals излиза, че към настоящата дата залежите в мината се равняват на приблизително 30 милиона тона руда. Така, от които... Това означава в пари, виждаме на екрана. Нека да върнем тази таблица пак. В пари означава 3 милиарда лева на година или 27... Другата таблица, ако да, тази. Или 27 милиарда лева за целия период от 9 години, когато залежите ще бъдат напълно изчерпани от тази мина. Това са откритите залежи в следващата таблица, моля ви се. Обща сума на... Това е 37 милиарда. Така, когато Атака дойде на власт и върне Когато Атака дойде на власт и върне обратно в български ръце рудника в Челопеч, пенсиите на българските граждани ще бъдат увеличени, така както никое друго правителство не го е направило за тези години. 3 милиарда лева. Една е проста елементарна сметка. 3 милиарда лева, разделено на 1,5 милиона пенсионери, прави по 2000 лева увеличение на пенсиите за година. Годишно. Което разделено на 12 месеца излиза простата елементарна сметка, че 1,5 милиона пенсионери ще получат надбавка към своята пенсия от 166 лева и 66 стотинки всеки месец. Нека да повторим тая месечна сума. 166 лева и 66 стотинки на месец. Може да възможно да се вдигнат на 1,5 милиона пенсионери. На 1,5 милиона пенсионери. Не на 1000, не на 100. 1,5 милиона души в България. Т.е. това са ниските и средно ниски пенсии. Да. Защото общо пенсионерите са над 2 милиона. Но това са най-ниските и така, да кажем... Социалните пенсии най-ниските, да, които са хората. Те могат да се увеличат на практика, някои от тях почти двойно, защото... Да, почти двойно. Някои от тях клонят към 200 лева месечно, тия най-ниските. 130 лева е най-ниската пенсия в България към настоящия момент. Значи при едно подобно увеличение около 300 лева ще стане най-ниската пенсия. Но това е при положение, че ние си върнем в български ръце само една златна мина, а в България има още няколко. Ето ще ви кажа, в края на 2011 година екоминистрката Караджова даде одобрението Дънди да добива злато и руда от АДТП в Крумовград, златната мина, в която златна мина очаквания добив е около 25 милиона тона злато. 25 милиона тона злато. Това е без останалите стратегически материали, само са направили изследване за златото, което са едни допълнителни пари. Едни допълнителни пари от АДТП, това са към 2 милиарда лева. 2 милиарда лева.
които пак ще бъдат дадени на Дънди и Дънди пак ще ги изнася. Това е за целия период. Тя вече Караджова потвърди тази концесия, новата. Новата, да, тя е потвърдена. Даде им лиценз и по този въпрос ние от Атака също дигнахме възможния обществен шум. Поставя го и в парламента. Имаме и въпрос към Караджова. Но всичко това, както виждате, не смущава спокойствието на кабинета. Той продължава да обяснява, министър-председател има предвид, продължава да обяснява как това управление няма алтернатива, как парите са толкова и няма откъде да се вземат повече, как който и да дойде на власт няма да направи нищо по-различно от него, защото той е най-великият и най-способният министър-председател. Оказва се, че не е така. И то ние го доказваме с цифри, с факти. С факти, с аргументи. Не с квалификации, не с обиди. Това много се засяга нашия министър-председател, ако някой тръгне да го обижда. Също в случая не го обиждаме. В случая задаваме въпроса защо ти тези милиарди не ги върнеш към България, за да има пари за не само за пенсии, за образование и за всички тези сектори, които сега се режат с ножица. Закриват се болници, закриват се училища, замразени са доходите, пенсиите не се индексират дори, което е нарушение, законово нарушение, защото по закон правителството е длъжно да ги индексира. Има там и изчисления, индекси, спрямо инфлацията, пенсиите трябва да се вдигат. Нали така? Точно така. Това не се прави в момента от правителство с оправданието за криза. Да, хубаво, има криза, обаче ето ти решение точно за криза. Взимаш си обратно залежите, които имаш, експлоатираш ги в полза, а не във вреда на България, а Дънди Прешъс им казваш всичко най-добро, приберете се там, откъдето сте дошли и ви пожелаваме приятен живот. От тук достатъчно награбихте от България. Ето това трябва да направи Бойко Борисов, само че ако има наистина характер, смелост и качества на държавен ръководител, а не само да се прави на такъв. Ето виждате ли как аргументите опровергават демагогията и лицемерието и измамата, с която ГЕРБ управляват. Казвате, това е само част. Всъщност, ние разглеждаме сега златодобива като един от възможните ресурси за повишаване на доходите. Но това е само една малка част от заграбеното в България. Ние сме говорили много пъти за електроразпределителните дружества, за енергетиката като цяло. Ако щете за химическа промишленост, за разрушената военна промишленост, която може да работи и да носи печалби, и куп други отрасли, които бяха продадени за по 1 лев или подарени и след това печалбата от тях се изнася. Пак ще се върне на Нефтохима, който беше даден за една смешна сума на руска фирма от страна управлението на Костов и който сега се оказва, че не плаща акцизи, прави далавера с горива и всъщност печели пак на наш гръб. И всичко това не може ли да се върне в България? Може, обаче ако министър-председател не се казваше Бойко Борисов, а Волен Сидеров. Сега, ако имаме зрители на телефона, моля да включим. Вече имаме възможност да разговаряме пряко с вас, уважаеми българи. Имате възможност да наберете телефона, който се изписва и да се чуеме тук в студиото. Заповядайте. Включете, моля ви. Ало? Да, слушаме ви. Ало, добър ден. Добър ден, заповядайте. Искам първо да ви поздравя с предаването вас, както и вашия събеседник, експерт, който виждам, че е много интелигентен човек. Първо само накратко искам да съпоставя нещата в България с навремето както са били, както бяха в Латинска Америка, която беше така припознавана като бедняк седнал върху съкровище. Така тая метафора използваха на времето. И както тези държави се осъзнаха и лека по лека взимат за собствените си находища, не само златни, и всякакви в собствени ръце, така съм сигурен, че в бъдеще при една добра национална политика това също може да се върне и в България. Но за съжаление само партия Атака виждаме сега като партия, която може да го направи това нещо. Това по тази тема. Иначе имах щастието сутринта да гледам предаването на поста на президент между двама инфантилни личности, двама инфантилни бивши нов президент, извинете. И така много искам да направя една аналогия с една приказка, която имаше на времето. Казваше се, че Врат е виждала лош кмет, била е с лош кмет, била е с добър кмет, но с Тоти Младенов за първи път е без кмет и пак може.
10 години бяхме без президент и успяхме. Още 5 години ще бъдем пак без президент. Само, че този е малко по-опасен от стария. Защото докато стария предимно заиграваше с ДПС и със собствената си персона, той, бивайки част от ГЕРБ и препоръчан, нали, за премиера от Бойко Борисов, той, бивайки в тази схема, той ще бъде част от ограбването на България и с мълчанието си, и с действието си, той ще го продължава това нещо. Така че купуването на изборите не е просто купуване на някаква далавера малка, а е съпоставимо с ограбване на България. И стискам палци да може, нали, да Атака да пробие тая крепост на президентството и след 5 години да имаме нормален президент. Да, благодаря ви. Наистина това, което казвате, обяснява и ударите, които сега се нанасят срещу Атака, точно защото показваме алтернативата, начина, по който могат да се променят към добро нещата в България. Има такъв начин, всички други го крият или не го казват, или са отцапани във вече престъплението, извършено срещу народа ни. Затова нашият поглед и нашия път е единственото спасение. Точно за това и сме подложени на най-силни удари. Но това ни прави още по-решителни да продължаваме напред. Колкото до президента недоразумение Плевнелиев, аз имах възможност още по време на кампанията да кажа няколко приказки за него, но тук става въпрос не само за това, че той е несъстоятелен като политик, понеже просто никой не знае неговите политически възгледи, той до сега не е бил политик и по никакъв начин не е защитавал идеи. До сега е бил в съмнителния бизнес. Това е по-важно. Значи ние вече на нас ни сложиха за президент човек, който е вече затънал до ушите в далавери. Далавери. Не се преценявам да кажа тази дума, защото тези неща ще бъдат доказани и показвани в други предавания и във вестник Атака, както вече ви казах, в петък, в първия брой на седмичника ще покажем достатъчно ясно в какви далавери е затънал господин Плевнелиев. Това е човека, чиято фирма строи бизнес офисите на така наречения Киро Японец, един цигански мафиот, който го знаете, чували сте, поне беше стрелян преди време. Това е човека, Плевнелиев, който е в бизнес партньорство с Георги Прегьов. Този пък е шеф на строителния надзор, който дава консултантския договор на Доган. Ето ви връзки, за които ще има да говорим доста в следващите предания. Сега разбирам, че имаме друг зрител на телефона, нека да го включим. Ало? Да, слушаме ви, заповядайте. Искаме да ви попитаме. Ние бяхме абонати на вестник Атака. Вестникът ще продължи ли? Да, вестника продължава да излиза, но като седмичник, всеки петък той ще бъде на пазара или ще го получавате като абонат. Просто това са възможностите в момента. Може би пък седмичната периодичност ще даде възможност за повече концентрация и за по-силни материали. Така че вестника ще продължи да го има като седмично печатно издание. Иначе на сайта, електронния сайт Вестник Атака, той излиза всеки ден. Сайта се поддържа и като електронен сайт съществува и като всекидневник. Това са възможностите в момента, тъй като предателството на 11 човека депутати от парламентарната група и съучастничеството, да не кажа всъщност не съучастничеството, организацията на това предателство, на този удар, беше направено от Цветанов и Борисов от партия ГЕРБ, които организираха купуването на депутати с по 17 000 лева на месец и по този начин удариха по финансите на партия Атака, принудиха ни да направим вестника седмичник. Но той ще излиза и ще бъде още по-силен и разобличаващ. Сега имаме още един зрител, нека да го чуем. Ало? Да, слушаме ви, заповядайте. Господин Сидоров, добър ден. Добър ден. Обаждам ви се. Господин Сидоров. Говорете, да, чуваме ви. Говорете. Борисов и Цветанов, Дянков, трябва да ви върнат парите. Не падайте духом. Благодаря ви за подкрепата. Не падайте духом. Вие сте в правото си. Вие сте Атака, лично вие. Благодаря ви за тая подкрепа. Не съм паднал духом. Бог ви помага и ние сме с вас. Благодаря ви. Здрав бъдете. Благодаря ви много за моралната подкрепа. Само да ви уточня, че по никакъв начин това, което излагам, не трябва да го приемате като
някакво униние или някаква депресия. Напротив, аз ги излагам фактите, за да се знае какво се върши, какво вършат ГЕРБ, как управляват с измама. Да няма илюзии, да не отивате на следващите избори с илюзия, че той Бойко и ГЕРБ няма по-добри от тях и няма как. Не само, че има по-добри от тях, не само, че имаме начини, по които да подобрим нещата, но и те управляват с измама. Най-важното нещо е, че не можеш да очакваш нещо добро от хора, при които измамата, лъжата и кражбата са основа на управлението. Те са същност на тяхното управление. Така че бъдете сигурни, по никакъв начин няма духом да се предам и въпреки тези удари ще продължаваме. Имаме и друг зрител сега, нека да го чуем. Добър ден, господин Сидеров. Добър ден. Ало, добър ден, господин Сидеров. Да, слушам ви, да. Искам да ви поздравя с телевизията, да ви пожелая успех и да ви кажа, че говорейки истината, няма да бъде много дълго времето, когато ви ще спечелите. Това е. Благодаря ви. За да стане това, което казвате, има нужда от много силна активност. Ваша активност, защото моята активност е на лице. Аз няма нито да се предам, нито да клекна. Ще продължа с цялата си енергия, с всичко това, което до сега съм доказал, че мога. Но е нужна една активност, с която вие да се противопоставите на измамата. Защото това фалшифициране, което го направиха сега, те се гласят да го повторят за парламентарните избори. Това не трябва да го допускаме. Не трябва по никакъв начин да допускаме да станем жертва на тази диктатура, на тази тотална подмяна на демокрацията, на вота, на изборите, на представителната демокрация, защото това застрашава всички нас. Не само партия Атака. Върху партия Атака се сипят и върху мен се сипят директните удари. Защото целта е аз да бъда поразен, да бъда обездвижен. Обаче, вие също сте застрашени, защото по този начин, заробвайки ви, ГЕРБ, вие потъвате все повече в блатото, вместо да търсим път напред. Това, за което преди малко говорихме с Илиян Тодоров. Сега има друг зрител, да го чуем него. Добър ден, господин Добър Сидеров. ден, заповядайте. Да ви поздравя за всичките ви дейности, разностранни, които се изразяват в среща с избиратели, с телевизия, с мъката ви да си върнете вестника, но искам да ви кажа моето виждане за нещата. Вие трябва да не се чувствате подценен от това, че Яне Янев в момента е любимец. Той беше приет и как да кажа, прегърнат за това, че дава идеята за нова конституция, в която конституция трябва да се реши за президентска република. Това ви гласът на вас. Да има президентска република. Тъй, че аз не можах днес много да се зарадвам на новото тържество. Защото знам, че то е един преамбюл, това е една генерална репетиция за бъдеща президентска република. Желая ви успех. Благодаря ви. Разбира се, че не съм така разстроен от факта, че Яне Янев е станал любимец. Той беше критик на Борисов, сега е любимец, хвали го, казва, че е природно явление. Това са така типични обрати в поведението на Яне Янев, но него няма нужда да го коментираме. Вие сте разбрали за какво става дума там. Освен това има зависимости, с които го държат. Колкото до президентската република, ние сега виждаме една измама при тези избори, която измама ни сложи начало на държавата една не само несъстоятелна, а смешна личност. Представете ли си, ако бяхме президентска република и този човек имаше още по-голяма власт? Ами то ще е още по-страшно. Така че самата форма на управление на държавата, тя сама по себе си не решава нещата. Формата е нищо без истинското човешко присъствие. Ако в България изборите се печелят с фалшификации, не президентска република, каквато и форма да бъде, тя няма да оправя нещата. Нещата ще могат да бъдат оправени само когато има възможност
едната власт да бъде критикувана от другата, има някакъв баланс, който да позволява интересите на обществото все пак да се защитават. Иначе, когато властта се хване само от една партия или една личност, както е в момента, ние виждаме какво става. Тотална цензура, липса на възможност за изява, на свободна изява, липса на възможност за функциониране нормално на опозиционни партии, нещо, което е абсолютно погазване на принципа на демокрацията, и това ще се задълбочава все повече и повече. Така че демагогиите на Янев за нова конституция тук не работят. Ние трябва първо да си извоюваме собствената свобода и след това да решаваме каква форма точно е добра. И най-добре нарисуваната форма на управление става диктатура или става фарс, или става нещо опасно, когато се прилага от неподходящи хора. Имаме ли още зрители? Нека да ги включим. Ало? Да, заповядайте, слушаме ви. Добър ден, господин. Добър ден. Дончева съм от село Мараз, Шуменско. Поздравление за стоицизма. Благодаря ви. Искам само, моля да ме извините, провалих се. По същата причина, по която се провалиха много наши кандидат за кметове и нашия президент Волен Сидеров с всичките фалшификации, които се случиха в цялата страна, включително и в село Мараз. Още един път моля за извинение. Бог ми е свидетел, че положих всички усилия, за да победиме тук поне на село. Но няма значение, битката продължава. Искам само да кажа, че аз и наши симпатизанти, и наши членове на Атака в село Мараз имаме панелки, на които пише Волен Сидеров президент. Така че нито съм гледала, нито искам да гледам фарсове, кой какво се е заклел. За мен е важно, че мисля да дочакам. Знаете, че съм с побелели коси, но аз искам да дочакам България да има президент и той да се казва Волен Сидеров. В парламента да има една партия, която да ръководи нещата и тя да се казва Атака. Благодаря ви за всичко, което правите. Ние ви поддържаме. Благодаря на госпожа Дончева. Тя наистина се бори героично в това село в Шуменско. И тук само една корекция, едно уточнение ще направя върху думите и не трябва да говорим за провал. В никакъв начин, защото аз познавам госпожа Дончева, тя е един борбен, активен човек. Убеден съм, че е направила възможното за тези избори, но има ситуации, в които и най-енергичният, най-убеденият човек се сблъска с стена. В случая говорим за тази стена, стената на измамата, машината, която произвеждаше фалшификации, манипулации, която подмени вота на хората. Срещу тази стена, мисля, че би трябвало да се борим. Ако 2005 година ви говорих да пробием стената на крепостта на мафията, то сега ние говорим за разбиване на машината за лъжи и измама и демагогия, която ГЕРБ наложи и създаде вече, тя работи. Така че по никакъв начин не говорим за провал, говорим за опит, който обогатява, защото всяка битка е вид опит, а не всяка битка се печели. Въпросът е да спечелим войната, така че атаката продължава, както казваме. Има ли други в момента на телефона? В момента няма зрители, ще изчакаме. Обаждания, телефоните се изписват на екрана. Имаме вече възможност за жива връзка, за задаване на въпроси и на мнение. Да, имаме зрител, заповядайте, включете го. Ало? Да, слушаме ви, заповядайте. Господин Сидеров, искам да ви питам, какво мислите за това, че много голяма част от държавните пари стоят в банка, която е близка до ДПС? Да, по тези теми беше писано доста. Не съм специалист по финанси, по банки, но мога да ви кажа по отношение на банките първо, че моето мнение е, като политик, като човек, който се е запознал доста сериозно с икономически, геополитически теории, че банките в България също са чужди монополи. Банките в България всъщност бяха първо фалирани, източени, вие знаете много добре, 90-те години, парите на хората ограбени, след което тук застанаха чужди монополни банки, които по никакъв начин не стимулират българското предприемачество. Това е важното за мен. Това е важното, защото това движи развитието на държавата. Много пъти съм говорил, че е нужен нов икономически модел, в който банките първо да подхождат избирателно. Ние предложихме, както знаете,
една проектопоправка за регулация на лихвите. В момента виждате, че има вече граждански движения срещу лихвите, срещу начина, по който банките правят каквото си искат с своите кредитополучатели. Всичко това може да се регулира от държавата. Аз настоявах за него, пак се сблъсках с стена в лицето на ГЕРБ, в лицето на финансовия министър и шефа на банката, които казаха, че това не може да остане, било комунизъм. И сега чувам, че Дянков започна да говори за това, че лихвите били високи, трябва да се намалят. И кога беше комунизъм, кога не е комунизъм? Когато го предлагах аз, беше комунизъм, когато сега стана ясно, че тези лихви трябва да се намалят, вече не е. Ето и пак демагогия и измама. Ако нещо се предлага от Атака, то бива порязано, отрязано. Колкото до държавните пари, те първо трябва да бъдат достатъчно. Ето ви начин, по който тези пари да бъдат достатъчно, за да имаме добър стандарт. Нека да помислим върху това как да увеличим приходите в българската хазна в полза на обществото. Ето ви един начин. Златодобива. До сега говорихме с колегата тук и стана ясно, че милиарди могат да бъдат върнати в българската хазна и пенсиите на всеки на 1 милион и 500 хиляди българи могат да бъдат дигнати с 166 лева. Точни цифри ви казвам. Ето, това е възможно, ако обаче управлява Атака и направи каквото трябва да направи. Има сега зрител, да го чуем. Здравейте, по-кратък. Да, чуваме. Слушаме ви. Господин Сидоров, здравейте. Здравейте, слушаме. Стефанов съм. Здравейте, слушам ви. Искам да само секунда да намаля малко телевизора, защото всека вероятно се получава микрофони и пречи. Така. Искам да ви кажа, че въпреки голямата битка и борба, която полагате вие, в това число и аз, вече 5 години се борим с проклетите ни врагове, много ще ни е трудно. Поради това, че всички лостове за управление са в тях и парите са в тях. Трябва да ви кажа същото, че ще стане и с Румъния. Аз следя непрекъснато събитията там. Сценариите са едни и същи. Техният президент Басеско също го избраха с големи фалшификации, нашия по същия начин е избран. Какво става? В момента да предположи, че там ще стане нещо. Но каквото и да стане, ще се върне техното ПСД. Или това, значи, ПДЛ и ПСД при тях. При нас седно, че сега е ГЕРБ, ПДЛ, опозицията. Така че ми се струва, че в тия държави двете нещата не могат да се променят. Който да дойде, все комунисти ще са на власт. Това трябва да бъдете абсолютно убедени. Но поне ние да бъдем една така силна опозиция, това ми се иска. Аз убедих, че не мога да влезе в властта, защото всички лостове за управление и парите са в тях. И най-вече съм страхотно възмутен от тия предатели. И се чуда как може да съберат средства и да се заведат индивидуални дела. Ние трябва по някакъв начин да си върнем на парите на тази партия. Защото ние не сме гласували за предатели и те нямат право да разполагат с тия пари. Ако може нещо да коментирате, искам диалог да направя с вас, ще бъде още по-добре. Да, всички тези въпроси, които ги поставяте, са наши въпроси, мислим по тях, действаме по тях. За всички тези предатели се водят каквото трябва. Искови дела се водят и атакуваме и самият текст в закона го атакуваме. Оня ден бяхме при омбудсмана, където изложихме идеята този текст да се атакува в Конституционен съд. Така че правим всичко възможно, позволено от възможностите, от закона, от правото, а не се заблуждавате, че нещо стоим пасивно. Но разбира се, срещу нас има една много силно организирана машина, която, както правилно отбелязвате, има ресурса в нея, силата е в нея, възможностите да привличат и купуват хора. Какво може да се прави обаче? Аз съм уверен, че могат да се направят и повече неща от това да бъдем опозиция. Стига да излезем от това пасивно мислене и да ходим да гласуваме за Бойко или за ГЕРБ или за подобни партии, защото само си помислете за последните 20 години колко пъти трябваше да се минава през илюзия. Ако разсъждаваме с сърцето, с мозъка си и правим това, което трябва за страната, тогава няма да се подлъгваме по черната пропаганда. Няма да приемаме лъжата, че Сидоров е екстремист, а ще знаем много добре, че Сидоров е този, който се бори наистина за интересите на България. И няма да ни интересуват битивите, малки битивите, скатове и други
лайномети, които през тия години ви обработваха, че е опасно да гласувате за мен. Предатели винаги ще има. Предатели няма как. В историята е пълно с предатели. Тук обаче те престават да бъдат толкова значими, ако подкрепата за Атака за мен е силна. Тогава предателите сами оттичат в канала. Те и сега ще оттекат в канала, защото те са си поначало нещо, което историческата им съдба е изтичане в канала, като мръсна вода. Но когато имаме силна подкрепа, тогава предателството няма такова значение. Сега им придават значение, защото медии и власт работят заедно, за да налагат предателите като герои. Когато се сблъскат обаче с обществена съпротива, тогава няма да е така. Тоест активност, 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 активност. Битка, битка, битка. Бой. Само това е начинът, по който можем да вървим напред. И трябва да го разберете. С стоене, с разсъждаване, с умуване, с честене по главата не става. Излизаш и се впускаш в битка. И не се предаваш. Казвате вече 5 години. Какво са 5 години? За един човешки живот или за един преход? Че те минаха 20 години, е така. Се изнизаха като просто незабелязано и като погледнем назад, какво виждаме, че през тия 20 години само негативи. А 5 години са един абсолютно незначителен отрязък от време. На вас ви се струват много, да и на мен понякога не се струват много, защото те преминаха в тежки битки. Да, но 5 години всъщност не са толкова много. Битката за налагане на идеите на национализма ще продължи дълго. Не си правите илюзии, че това ще бъде така 2-3 години, хоп, айде да взимаме властта. Не може да стане така. Това изисква налагане, срещу нас има една голяма световна машина. Тя не е само българска. Тук нашите пионки са кукли на конци. Борисовци, Цветановци, Дянковци, те всички са кукли на конци, които се ръководят от една задкулисна клика и тя не излиза на преден план. Борбата с тая клика обаче върви по всички европейски държави. Навсякъде се засилват тези движения, които са протестни, антиглобалистки, националистически, много пъти. В случая нашето е такова. Националистическо, антиглобалистко, антиолигархично. И то ще продължи да набира сила. Само че в България пак по български обичай, нашенски, вместо да се присъединява енергия към това движение, в момента от най-различни страни, всички възможни, се мъчат да отнемат енергия. От Атака, от мен. Разбира се, няма да успеят, защото съм кален в тая битка. Но това спъва. Тоест, вашата подкрепа, активност, липса на всяко съмнение ще помогнат да изчистим и предатели и да вървим напред. Ако има зрител сега, да го включим, да. Да, слушам. Добър ден. Добър ден, заповядайте. Значи исках да ви попитам за златните находища. Как точно мислите? Имате ли някакъв план, с който да ги разработвате? Или просто мислите да продадете добива на някоя борса в чужбина? На лондонската там. Разбира се, в България не случайно има един университет, който се нарича Минно-геоложки университет. От Минно-геоложки университет всяка година стотици специалисти го напускат този университет, готови специалисти. След това има страшно много специалисти, които работеха в мините и преди 90-та година и след 90-та година. По една или друга причина бяха съкратени тия хора и те в момента са без работа. Имаме човешкия потенциал, имаме експертния потенциал, имаме умствения потенциал. Единственото, което ни трябва е желание. Чуваме ли се? Да, явно е прекъснала връзката. Очевидно е, че ние имаме възможността да разработваме такива находища, да запазваме печалбата от тях и тя да отива там, където трябва. Това се отнася, между другото, не само за златодобива, това се отнася и за редица други области. Ето сега Бойко Борисов се гордее с магистралите, пътищата, които строяло правителството, обаче винаги се пропуска факта, че обикновено го строят чужди фирми, турски фирми или някакви съмнителни фирми, а наши строители, наши квалифицирани кадри стоят без работа или пък са заминали някъде по чужбина. По чужбина, да. И само ако може още нещо на зрителя да кажа, вие видяхте тези дни един български гражданин, който отишъл в Френския регион и намери смъртта си в Афганистан.
Ако в България цялата индустрия не беше национализирана, т.е. не национализирана, грешката е моя, ограбена, тези хора сега щяха да имат работа и нямаше да ходят да се стрелят и да се бият за чужди каузи и да умират на хиляди километри извън страната ни. Ако имаха работа тези хора, но те нямат тази работа, защото всичко е разграбено и унищожено. Има сега друг зрител. Нека да включим. Ало? Да, слушаме ви, заповядайте. Добър ден, господин Цветанов. Чест и почитание към вас, вашия събеседник и партия Атака. Искам да засегна няколко проблема, свързани с нашата родина България. Първият проблем е най-болният фалшифицирането на изборите в България и защо се стигна до това. Причината според мен е една. ГЕРБ трябваше на всяка цена да спечелят президентските избори. Подчертавам, на всяка цена. Но това са външни сили, които управляват, за съжаление, нашата държава и най-вече Бойко Борисов. За това спечеляха ГЕРБ. Няма да обясняваме сега, вие достатъчно сте обръщали внимание по какъв начин, нечестен, разбира се, ГЕРБ е спечелила изборите. Втория проблем е защо партия ГЕРБ и лично Бойко Борисов не разваля договорите с ЕРП-тата, с златодобива и много други такива договори, които са в ущърб на нашата родина. Причината за мен пак е ясна. Просто не му позволяват. Бойко Борисов не е Бойко Борисов. Той не представлява себе си. Той представлява чужди интереси, за съжаление, те са в ущърб на нашата родина. И накрая искам да помоля по някакъв начин на нашите българи да ни гледат програма BTV, най-вече BTV. Тази програма ги зомбира 24 часа в денонощието. BTV, особено с сутрешния блок, няма да им назова имената, които го водят. Тези хора зомбират българския народ. Моля ви са, българи, не гледайте програма BTV. Още веднъж чест и почитание към всички патриоти в България. Благодаря. Много добър призив. Не гледайте BTV. Да, това може да стане един девиз, който да повтаряме винаги в нашите предавания. Да го превърнем в обществено движение, между другото. Така както се появяват групи за определен обществен натиск във Фейсбук, предлагам да се направи такава група не на BTV. Не гледайте BTV. Бойкотирайте тази телевизия. Не я гледайте. Не искайте да бъде включена в програмите, в които се абонирате. И един такъв обществен бойкот може да покаже, че има активност, има енергия в България. И също така ще покаже доколко хората не са се развратили от тая телевизия и подобни на нея, защото това тече години наред. Всъщност през тази година, 2012, трябва да стане едно преброяване на хората в България. Тези, които са запазили своите виждания на патриоти, на българи, на хора с мислене и готовност за действие, и такива, които са се превърнали в абсолютно пасивен обект на облъчване и на промиване на мозъка. Може би има някои неспасяеми случаи вече. До толкова са промити мозъци, че просто не можеш да кажеш. Може да кажеш само този човек, съжалявам, нищо не може да се направи с него. Той се е превърнал в зомби. Но аз съм убеден, че мнозинството от хората у нас не са зомбита. Продължават да мислят със собствения си мозък, да разбират кое е истина, кое не е, да отсяват зърното от плявата. И точно на тези хора разчитам да бойкотират гледането на антибългарски, антинационални, криминални телевизии като BTV. И други подобни. Сега имаме зрител, разбирам. Днеска ще дадем повече време на зрители да се чуем, защото за първи път в ефира на Алфа имаме пряка връзка с хората, които ни гледат. Заповядайте. Имаме ли човек на телефона? Ако изчакваме, нека да се върнем към златодобива и към това с какви аргументи Караджова даде лиценз за още 25 за 25 тона чисто злато. Чисто злато, 25, на които се изчисляват залежите в Крумовград. Каза ли тя някакви аргументи? Какво каза? Аз от нейна страна не съм чул никакви аргументи. Единствените аргументи е, че нямало опасност за околната среда и нямало проблем
и това злато да се открадне от страната ни. Аз други аргументи от нея не съм чул. Аз си спомням, че в Крумовград имаше много сериозни протести. Обществени. Точно обратното казват хората там, че има голяма опасност да се унищожи природата. Първо. Но второ, по отношение на концесионна такса, печалби за България и за въпросната фирма Дънди, това не се говори, не се коментира. Като говорим тук с зрителите за BTV, някой по BTV някога чухте ли всъщност колко печели Дънди Прешъс от България и колко печели България от собственост и злато и от собственици находища? Не, и няма и да го чуете, няма да ви го кажат никога. Ние сме подготвили въпроси към министър Караджова и със сигурност ще ги зададем, защото функцията ни в парламента е такава. Можем да задаваме въпроси на министри. Какво тя ще отговори или няма да отговори е съвсем друг въпрос. Но въпросите ще ги задаваме, разобличенията ще ги правим и критиките ще ги правим. Това със сигурност може да сте убедени, че ще се случва. Оттам нататък е важно да знаете вие, като граждани, какво има България, а не да ви лъжат, че няма пари. Това е положението. Сега имаме зрител, разбирам. Ако има зрител на телефона, да го включим. Ало? Да, слушаме ви, заповядайте. Добър ден, господин Сидеров. Добър ден. Ами, обаждам се от Иван Иванов се казвам, обаждам се от едно село Беленско, Русенския окръг. Искам първо да ви поздравя за стоицизма, с което отстоявате всички удари от ляво, от дясно и отвътре. Ало? Да, чувам ви. Това беше точно казано. Да, от ляво, от дясно, отвътре, отзад, от всякъде. Така. Да. Сега, по повод избирането на новия президент. С стоическо мъжество изтърпях 40 минути речта му. Аз съм на 82 години. Представих си пред същото време, че това е един пленум на ЦК на БКП през майски ли беше, юнски ли пленум на ЦК на БКП, в който начертаваха светлото бъдеще на българския народ. Този човек не знае ли, че след 5 години, 2020 година, ще ли да се дигнат заплатите с 30 лева. Той не знае ли, че след 5 години няма да го има вече и в историята. Че след 2020 година влаковите ще ли да хвърчат от Азия за Европа с 200 км, 220 км. Че по магистралите ще ли да вървят турските тирови и да носят тук буклуците от Турция. Възмутен съм от това нещо. И последното днеска на смената на двамата президенти, върховният главнокомандващ на българската армия застана разкрачен на трибуната като Адам казвам като какво. Да. Говори Сидеров. Ало? Да, алло. Чувам. Господин Сидеров. Чувам. Имаше по времето на комунизма един лозунг. Кадрите решават всичко. Моля ви, за напред, оглеждайте кадрите си, защото много буклуци са влезли в редовете на Атака. С цел лични интереси и с тъмни подбуди. Така е, да. Ако евентуално идвате към град Бяла, искам лично да се срещна с вас. Желая ви успех. Благодаря ви. За вас. Благодаря ви. Ще се видим в Бяла, Русенско. За колкото за тези буклуци, за които казвате, трябва да ви кажа нещо много точно, много важно за... Така изглежда, че има много буклуци в Атака. Всъщност, пропорционално, ако се погледне, те повечето хора са успяха да ги превърнат, да ги развратят в хора, които да гледат материалния интерес преди всичко и да се продават веднага, щом има такъв случай. За голяма част от българите това стана, за съжаление, стана практика. И понеже фокуса, вниманието на всички е вперено в Атака, винаги там такива случаи правят повече впечатление. Вие какво мислите, че представляват депутатите от ГЕРБ 117 човека? Че представляват някакви идеалисти, някакви патриоти или някакви борци за кауза? Нищо подобно. Това са бизнесменчета, милиционерчета, най-обикновени далавераджии, които обаче са си на място, защото там се върти една далавера. Ние, понеже сме Атака, не сме далавера, всеки един, който не издържи изпита и теста, всъщност
се показва като неустойчив или като буклук, както казвате вие. Но това е защото това е особен тип партия. Тя е различната, тя е автентичната, тя е другата. Няма проблем да си далавераджи и предател в ГЕРБ, в НДСВ, в БСП, ДПС, в Синята коалиция, в РЗС, видяхме ги как се обръщат. Никакъв проблем няма. И това не прави впечатление на никой, не се коментира от никого. В Атака обаче винаги всичко е на фокус, коментира се, анализира се, представя се от тези медии, които се правят на загрижени уж за Атака. Как се разпадала тя. Всъщност това е целта. И затова при нас, каквото да се случи, то се увеличава от една огромна лупа. Защо? Ами защото сме единствените, които искаме нещо ясно. Имаме кауза. Кауза. Тази думичка трябва да си я спомняме много често. Кауза. Достоинство. Национално. Думички, които за тарикатите в политиката не значат нищо. Така, имаме ли сега друг човек на телефона? Нека да го включим. Заповядайте, слушам. Алло? Да, чуваме ви, заповядайте. Поздравление, господин Сидеров. Михаил Михайлов се обажда от Стара Загора. Поздравления за телевизия Алфа и най-накрая се радвам, че ви виждам в телевизионния ефир на една достойна българска телевизия, а не някаква местна кабеларка с разни бавачки, врачки и така нататък. Много се радвам, че ви виждам в телевизия СКАТ. А не в телевизия СКАТ, а именно в Алфа. Много съм развълнуван, изключително съм развълнуван. Аз много се радвам, че партия Атака успя да реши въпроса с шистовия газ. Поне за момента, нали? Това е една доста голяма победа. И смятам, че от тук нататък ние трябва да продължим да се стягаме резиците. Няма повод за униние. Напротив, пролетно почистване, пролетно орязване на резиците от буклуци. И от нататък смятам, че можем да процъфтим. Благодаря и успех. Атаката продължава. Благодаря, господин Михайлов, за пожеланията. Да, наистина, каквото и да е натоварването, аз се старая да правим тези предавания, да имаме тези разговори на живо, да имаме връзката с хората, която връзка е много важна за мен. Тя винаги е била важна и винаги съм получавал сили и енергия от тая връзка. Така че, колкото и да е натоварващо, старая се да поддържам както коментарите Атака всеки ден, така и неделното студио, за да чувате директно от мен, уважаеми българи, какво мисля, какво правя, а не да чувате слухове или някакви предадени от недоброжелателни медии версии за моето поведение или за моите виждания. Няма никаква промяна в моите виждания и тук така езиковата грешка, която направи Мишо Михайлов, всъщност тя не е някаква фатална грешка. Това, че аз съм бил и в студиото на СКАТ, да, години наред аз съм бил коментатор там и всъщност тази телевизия стана известна от предаването Атак. Това е безспорен факт и го показват социологическите проучвания. Бил съм в ефира на тая телевизия със същите идеи, които защитавам и сега. Затова точно такива телевизии, в които съм работил за тях, направил съм ги известни, а сега се превърнали в плювачи срещу мен и говорят, че съм изменил на идеите. Сега виждаме, че това не е вярно. Вие го виждате и се уверявате се сами. Аз ако бях изневерил на идеите, бях се продал на Бойко Борисов, щях да го подкрепям в момента и както говорят някои клеветници и лъжци, да получавам материални облаги от това, защо да ги прекратявам, ако ги имам. Нямаше да се подлагам на такива удари, да ми спира вестника, да се разбива групата. Щях си гледам кефа, както се казва. Просто, че когато защитаваш принципи, трябва да си готов и на такива изпитания. Иначе, по линията на най-лесното, ние виждаме предателите. Докато бяхме подкрепещи, те си живееха, живуркаха си един удобен живот. В момента, в който станахме по един абсолютно закономерен начин, защото поведението на ГЕРБ вече няма как да се подкрепя, тогава тези, които сега напуснаха групата, видяха, че комфортът им е застрашен. А техният комфорт беше да си живуркат, а не да се борят за идеи. Сега трябва да се бори за идеи. Тук се вижда кой е
готов, кой е просто свикнал на комфортно живуркане и на хубави парички, с които да си така заглушава лузната съвест с много алкохол. Това са предателите, те са ви ясни. Но това по никакъв начин не ми се отразява, така че грешката на Мишо Михайлов е вярна. Това, което съм говорил в СКАТ преди години, от 2003 година нататък, е същото, което го говоря и за което се боря и сега. Телевизия Алфа се появи, защото е историческа необходимост. Трябва да има такава телевизия, за да може да си говорим пак нещата, които сме си говорили от години и заради които много хора ме поддържат. Има ли човек сега на телефона? Нека да го включим. Ало, господин Сидеров. Да, слушам ви. Обаждаме се един северо-западен град, Брегово. Знаете ли къде се намира този град? Да. Ще поздравите ли Росен Плевелев като новия президент на Република България? Какви са вашите виждания за този окръг? Видите, ще направили нещо? Благодаря ви. Благодаря ви. Видинска област беше първата, която посетихме при нашата обиколка предизборна кампания. И там задавах въпроса във всяко едно селище. Спомняте, че пътувахме с такива автомобили, кемпери, с които живеехме, за да имам възможност да обиколим повече селища. На всяко едно спиране питахме хората: тук идвал ли е Бойко Борисов, идвал ли е Плевнелиев? Не, казваха те. Не сме ги виждали и ги чакаме, ако дойдат, да им се оплачем от живота си, защото специално в тази област ние видяхме едно и също навсякъде. Безработица, мизерия, цигания, огромна цигания, цигански катуни, които са се заселили незаконно в цели села, настанили са се в къщи, в изоставени площи и които на практика си живеят живота, запалили огньове, пият, пеят и получават социални помощи. Българското население там изразяваше само едно нещо. Безпътица и никаква надежда за това нещата да вървят напред. Абсолютно обратното на това, което сега Плевнелиев говореше в парламента при полагането на клетва. Абсолютно обратното на това, което очертава той с такива комсомолски клишета. Нищо подобно не съществува и в Брегово, и в цялата Видинска област, която обходихме, така че аз съм наясно как там живеят хората. Просто е дали Борисов е наясно, защото той обича да ходи по обекти, които да реже ленти, но не и да се среща като мен, защото аз не ходя с 20 души охрана като него, а разговарям с хората и в София е така, ходя по улиците, спират ме, говорят с мен и аз винаги ги питам: можете ли така да говорите с Бойко Борисов? Не, вика, не, както с вас, нали, по улиците на София. Няма такъв начин. Нито с Борисов, нито с Цветанов, нито с Дянков, нито с Плевнелиев. Те ходят с охрани, с джипове и с огромни кохорти, които блокират улиците, където са там, те спират. Това са хората, които ги наричат народни. Бойко Борисов минава за народен. Всъщност той се движи точно като латиноамерикански диктатор. С 3 джипа, с 15 души охрана, с не знам какви снайперисти и прочее, по-скоро мутри, отколкото охранителни части. Има и частна охрана, мисля, че с него. Ето това е нещо, за което трябва да си давате сметка, защото медиите по един много демагогски начин го представиха като народния човек. Бойко народния. Е народния, защо ходи с 20 души охрана? Нека да чуем следващия зрител. Ало? Да, слушам ви. Заповядайте. Ало? Заповядайте, чуваме ви. Господин Сидоров? Да, слушам ви, да. Значи, искате... Значи изборите през есента бяха пълна гавра с вота на народа. И ние считаме, че основна причина за това бяха парите и порочният и избирателен кодекс. Какво точно в избирателния кодекс? Точно какво? Затова ви молим, ако имате възможности да започне още от сега някаква последователна работа за изменение на този порочен избирателен кодекс. Какво точно в него да се промени?
Вижте, в този избирателен кодекс, значи партиите отиват на консултации в кметствата неравнопоставени. Ясно, добре. Разбрах ви. Предложение искате да правим за промени в избирателния кодекс. Разбира се, може да изпратите по-подробни на адреса на редакцията на телевизия Алфа, на телефоните, медиите, които има. Но искам да ви кажа предварително, че ГЕРБ плюс купените депутати, вече 19 броя от различни парламентарни групи, но най-много от Атака, купени по 17 000 лева на месец, имат мнозинство, с което могат да си приемат, могат да не си приемат това, което искат. Те промени в избирателния кодекс няма да искат да променят, защото те са си направили кодекса така да ги обслужва. Единственият начин е да бъдат докарани до предсрочни избори, т.е. да бъдат съборени от власт. Как и по какъв начин, това е тема, по която ще говорим и в следващи предавания, но най-вече, като не стоим пасивно, а сме активни. Има ли друг сега зрител? Нека да го включим него. Да. Ало? Да, слушам ви. Ало? Да, чувам ви. Господин Сидоров, видите? Да, заповядайте. Добър ден! Честито телевизия! Добър ден, благодаря. От село Герцово, Разгърско. Благодаря. Основателя на Атака искам вестника да излиза. Ние да си плащам членския внос, обаче много лошо, както ни излиза. Да си плащам там абоната, колкото идея, за да излизаме поне седмично идея. Седмично ще излиза, да. Обаче да не се лишавам от вестник. Добре, веднага ти казвам. Ще стане, да, седмично ще излиза вестника. Във всеки петък ще излиза седмично. Веднъж седмицата, всеки петък. Тези, които още не са разбрали, аз го казах, но ще го повторя, в петък, сега в петък ще излезе като първи брой седмичника Атака. И оттам нататък той ще излезе всяка седмица. В петък ще бъде на пазара на Сергиите. Тези, които искат да се абонират, ще могат да се абонират, така че достъп и вестника ще съществува като седмично издание. Има сега друг зрител, нека да го включим. Добър ден, господин Сидоров. Добър ден, господин Тодоров. Радка Германова съм от Стара Загора. Заповядайте. Поздравявам ви с изключително приятното предаване. Удоволствие да ви видим не от кабеларката СКАТ, а вече от трибуната на такава претенциозна телевизия като Алфа. С радост узнахме факта, че вестник Атака ще продължи да бъде списван, макар и под формата на седмичник. Бих искала да взема отношение по анализа на госта в студиото и да кажа, че проблемът е многопластов, в смисъл такъв, че не е въпроса само да се вдигнат пенсиите на пенсионерите като размер, но и да насочим вниманието на аудиторията към факта, че бюджетните заплати не са повишавани с години. Да не говорим за унизителния статут на майката в България и прочее. И също така да се мисли и за закона за защита на родния производител. Както спомена и госта в студиото, наистина България разполага с един много сериозен ресурс от специалисти, не само в минното дело, във всички други сфери на икономическия, на стопанския живот, но при тези унизителни трудови възнаграждения логично е ние да ги изпуснем като кадри. И мисля, че като националисти нашата задача е да работим в това направление за вдигане на реалните доходи и за това да задържим качествения си кадър в България. Искам също да ви поздравя и с победата за това да се парира добива на шистов газ в България. Да ви поздравя с това, че вие устояхте на махленско глуповатия привкус на всички предавания, които се избълваха и статии в местния, изобщо в печата и в телевизията на България. И да ви пожелая все така борческия дух,
Атаката продължава, разполагате с голям брой почитатели, активисти и прочие, които въпреки фалшификациите на изборите ще продължим да работим. Благодаря за всички пожелания и да кажем няколко думи за... Да, госпожата абсолютно права за това, което каза. Аз просто го давам пример с пенсионерите, просто защото казах, че според мен това е една група от хора, която изстрада най-много през тези години. Сега, нали разбирате, че когато се увеличи заплатата на тези хора в един момент, тези пари, те се връщат обратно в икономиката и започват да циркулират. Ако тези хора до вчера са гладували и са нямали пари да си закупат лекарствата, с едно такова подобно увеличение на заплатите, тези хора вече ще почнат да харчат просто за да живеят по-добре. Тези пари почват да циркулират в икономиката, отварят се нови работни места, което реално погледнато е един начин за справяне с безработицата. Иначе правя госпожата за всичко, което каза и за майките, и за бюджетните служители. Други въпрос е, че има министерства, нали, където там просто служителите бюджетните са прекалено много. А какво да кажем за така наречените социални помощи? Защото сега знаем, че те, голяма част от тях отиват в цигански семейства, които с златни ланци отиват да си получават социалните помощи и детските надбавки. Значи социалните помощи са един от най-голямите бичове за целия бюджет на държавата. Значи не може, ето аз ще ви кажа от моя гледна точка, не може човек да е безработен, да няма образование, да прави 10 деца и после да каже на държавата, бе дай пари да го гледам. Ето аз работя, имам едно дете и аз мога да направя 10 деца и какво утре да отида при държавата и каже дай пари да ги гледам тия деца. Значи не става така. Когато нямаш образование, когато нямаш работа, няма да правиш и деца. Няма да правиш и деца и не трябва да се раздават тия социални помощи. Това просто натоварва цялата система. Цялата система, те си танцуват тия хора от сутрин до вечер, радват си се на живота. Нищо не ги притеснява, никой не ги търси за сметки да плащат, за нищо никой не ги търси и хората си живеят един нормален живот. Тоест какъв трябва да бъде политическия, държавническия подход към социалните помощи? Да ги има, да ги няма или да има ясен регламент и санкции? Според мен, и изискване? Според мен трябва да има ясен регламент. Лично мое виждане е, че социални помощи не трябва да бъдат изплащани на лица, които имат над 3 деца. Като по този начин ще се ограничи и това безразборно раждане. Това е немислимо просто 10 деца да имаш и за всеко заповядай всеки месец толкова пари и цялата държава, работещите хора в тази държава да издържат едно население, което в последствие тия деца те не получават образование, те нямат никаква перспектива през живота си. Никой не налага санкции. Никой не им налага санкции. Те си остават цял живот безработни или ходят да крадат и да мародерстват хората по селата, по малките градове. Престъпност, инкубатор на престъпност, проституция, наркотици и всичко останало. И когато отидат да си получават помощите, циганите казват, айде вие българите работете, че да имаме социални помощи. Има един цинизъм в цялата работа, защото поначало държавната политика е така нагласена от тия, които управляват, че тая група циганската да се чувства привилегирована. Сега се готвят да приемат стратегия, национална стратегия, която да така се занимава с циганското интегриране. Тя предстои да влезе в парламента. Ние сме подготвили нашите въпроси и възражения срещу нея, но практически тази стратегия иска да продължи точно тая линия. Привилегии за циганите за сметка на останалата част на населението, но сега разбирам, че имаме зрител, да не го караме да чака. Включете го. Ало? Да, чуваме ви, да. Здравейте, господин Сидоров. Обажда се Съртисан от град Варна. Здравейте. Бих искал да ви пожелая много здраве, за да имате възможността да продължавате да вършите това, което сте вършили и вършите в момента. Защото ако ви няма, просто няма да има кой да говори истината на хората. Няма да има обективна медия. Затова съм благодарен, че ви има. Искам да ви попитам какво можем да направим ние, гражданите и ние, вашите приемници, които стремят да взимат пример от вас и да пробуждат хората, също както правите вие, за да не бъдат фалшифицирани следващите парламентарни избори, тъй като ние отиваме, гласуваме, но измамата става след това, какво можем да направим ние, гражданите. И вторият ми въпрос е, защо изобщо се дават на концесия българските жилищни сектори? Как е възможно такова национално предателство и само парите ли са в основата едно правителство да извърши такова предателство към целия народ? Да, благодаря ви за
много важният въпрос, който казвате за концесиите. Той е много сериозен въпрос, занимавал съм се с него. При това само две думи да ви кажа какво можем да направим. Казвате, че сте от Варна. От Варна са двама от депутатите, които бяха в парламентарната група на Атака, Цвета Георгиева и Димитър Карбов. Направете така, вие очевидно сте, ако не активист, може би симпатизант на Атака, направете така, че да има обществена нетърпимост към тези хора. Те да разберат, че са извършили предателство, да разберат, че са предали вас. Защото ако вие сте гласували за Атака или всички във Варна и Варненска област, които са гласували, те са предали техния вод. Освен, че са предали и мен, и самата организация, предали са вашия вод. Направете така, че да има обществена нетърпимост към тези хора. Да не могат да се преберат във Варна и да се сблъскват с негативизъм, изразен в отношение към тях, и да бъдат сочени с пръст, защото такива би трябвало да бъдат сочени с пръст от всички вас, които сте отишли, гласували сте през годините за Атака, те са ви предали. И заради което са се обогатили, защото и за двамата знам, че са получили материално благе за това. И направете така, че да се чувстват зле, дискомфортно, когато се прибират във Варна. Колкото до концесиите, това е един колониален инструмент, който е прилаган от империи като Англия. Това е начин за източване на експлоатиране на една държава, там каквото има при нея, да бъде източено на ефтина цена, без пари и с ефтин местен труд. Това е една форма, която би трябвало да бъде, аз лично, като управляващ, бих я прекратил категорично. Защото каква е логиката да дадеш на концесия нещо, което ти можеш да придобиваш и да печелиш от него? Ти да го дадеш за без пари на чуждестранна фирма. Каква е логиката, ако той е печеливш, а те се дават неща, които са печеливши, ти да ги дадеш на някой, който щял да инвестира, глупости, няма такава фирма, която ще инвестира повече, отколкото ще печели, това нещо да не го стопанисва държавата, или може да е държавно частна конфигурация, но българска. Предпочитам да е българска фирма или българска държавна фирма, най-вече. Тук опираме до един друг въпрос. Държавата била лош стопанин. Тази глупост ни я повтаряха от 90-та година, като се почна от Филип Димитров до днешно време. Всички либералстващи папагали, които са на хранилка при Сорос, повтаряха тази лъжа. Държавата била лош стопанин. Това не е вярно. Има държави, то в Западна Европа, където има големи държавни фирми, които са на принципа на свободния мениджмънт. Тоест, там този, който е стопански ръководител на тази държавна фирма, той да бъде стимулиран, той да получава заплащане, което да го стимулира да работи като менеджер, а не на закована заплата, да се чуди какви рушвете да взима. Това е начинът, по който може да се направи, и тогава голяма част от енергетиката, военна промишленост, мобилни оператори и така нататък могат да бъдат български, държавни, и огромните печалби, които се трупат, поне една част от тях да влизат в фондове, пенсионни и така нататък, да дигат дохода на българина. Това спокойно може да се направи. Никой не може да каже копче на това. Могат да ти кажат, но ако ти си марионетка, ако си държавник български наистина, ще го направиш. Бойко обаче не е такъв. Имаме сега зрител, така ли? Разбирам, да, включете го. Ало? Да, чуваме и заповядайте. Добър ден, господин Сидоров. Добър ден. Валентин Аврамов се казва. Заповядайте. Интересуваме какво правим с организацията в Подуяне, която камените разтури. С кое в Подуяне не чух, не разбрах. Организацията на Атака в Подуяне. В Подуяне специално организацията на Атака. Нека да оставим тези чисто организационни въпроси, да ги решаваме помежду си в рамките на Софийската организация. Сега сме в национален ефир, гледат ни много хора, говорим за проблеми на българската икономика, на модела, който може да се смени, може да бъде не колониален, както е сега, а друг, различен, истински, суверенен икономически модел, за който Атака пледира. Нашата основна разлика с управляващите от ГЕРБ, и с това да приключим, защото днешното предаване дадохме малко повече време, но имаше защо. За първи път имаме преки телефони, жива връзка с зрителите на Алфа. Така ще бъде и другата неделя. Студио Атака от 12 часа на обяд. Това е разликата, драги българи, с другите политически партии. Ние сме политическата
партия, организация националистическа, която единствена предлага различен път на развитие, подобряващ нещата в България. Всички други се изредиха на вас. Те показаха, че не могат да подобрят нещата. Сегашната партия ГЕРБ, създадена от политическата номенклатура червена и ченгесарска, също е направена за да продължи колонизацията на страната, а не да се бори срещу нея. Така че спасението, пътя, алтернативата е да засилвате позицията на Атака на българската политическа сцена. Всеки един от вас може да го прави, като подкрепя Атака, подкрепя мен и се бори с враговете на Атака. Враговете на Атака са врагове на България. Който напада Атака днес, той прави услуга на враговете на България. Това трябва да ви е ясно и оттам нататък пътя ви напред и дните ви и позицията ви се изчистват идеално. И следващата неделя ще си говорим пак за темите на политиката, за темите на държавата, за темите, които никога не са били чужди за мен, за нашите симпатизанти. През седмицата ще се виждаме и чуваме в 19:30 коментарната рубрика Атака. До скоро!